България няма повече деца за убиване. Уважаеми родители, ние, учителите на Основно училище Свети Константин Кирил Философ, насочваме вашето внимание върху темата за безопасността на движението поради нарастващия брой пътни инциденти с деца. Стоп! Безопасността на децата от всички възрасти е предизвикателство, което срещаме ежедневно и навсякъде. В свят, в който движението става все по-натоварено, наша отговорност е децата да бъдат добре подготвени за безопасно придвижване. Ето защо, докато те растат и изследват света, ангажимент на цялото общество е да им покаже колко важна за тяхното благополучие е безопасността на пътя. Травматизмът на пътя е предотвратим, когато разполагаме със знания и умения да се справяме с рисковете, които го предизвикват или допринасят за него. Наша обща цел е децата да растат закрилени и да опознават света без страх и тревога. Не забравяйте, че децата са уязвими на пътя, просто защото са си деца. Те могат да знаят отлично пътните знаци, теорията на безопасността, може да печелят конкурси по познаване правилата на движение, но в крайна сметка са подвластни на своята детска природа. Щом са увлечени в игра или оживен разговор с приятели, се втурват през платното, забравили, че трябва да се оглеждат за приближаващи моторни средства. Играта напълно владее тяхното съзнание. Реакциите им са непредвидими и внезапни. Информирането на родителите относно безопасното движение по пътищата е изключително важно, защото те играят ключова роля в изграждането на навиците и поведението на децата, като пешеходци, велосипедисти и бъдещи шофьори. Ето няколко причини, защо това е толкова необходимо. Първо, родителите дават личен пример. Децата учат чрез подражание. Ако родителите пресичат неправилно, не слагат предпазни колани или нарушават правилата, децата ще възприемат това поведение като нормално. Второ, родителите гарантират безопасността на децата. Те често водят децата си на детска градина, училище, площадки и други места. Ако те познават правилата за движение и ги прилагат, намалява рискът от инциденти. Трето, родителите образоват децата по правилен начин. Ако родителите са добре информирани, могат да обяснят на децата кога и как да пресичат пътя, защо трябва да носят каски при каране на велосипед, защо не бива да тичат по пътното платно и други важни правила. Четвърто, родителите намаляват пътните инциденти. Много от катастрофите с деца като участници се дължат на невнимание, неправилно пресичане или липса на надзор. Образованите родители могат да предотвратят такива ситуации. И пето, родителите създават култура на безопасност. Когато родителите разбират важността на правилата за движение и възпитават децата си в духа на отговорно поведение на пътя, обществото като цяло става по-безопасно. Информирането на родителите е не просто полезно, а жизнено важно за защита на децата и намаляването на пътно-транспортните происшествия. По данни на Световната здравна организация, на всяка 23-та секунда някъде по света и вследствие на пътно-транспортно происшествие губим един човешки живот. Статистика за пострадалите и загиналите в България при пътно-транспортни происшествия по данни на МВР. През 2023 година катастрофите са 7172. 2024 катастрофите са 7172 по-малко. През 2025 година само за януари и февруари катастрофите са 803. Загиналите през 2023 година са 437. 2024 година 481 с 44 повече. 2025 година само за януари и февруари загиналите са 57. Ранени 2023 година
8445, 2024 година 9045, с близо 60 повече. Ранените за 2025 година само за януари и февруари са 989. През 2023 година в страната загиват 30 деца. В населените места 8 деца са загубили живота си, а извън населените места смъртните случаи са 22. От началото на 2024 година до 15 ноември при пътни происшествия са загинали 10 деца. Ранените са 1131. Според статистиката има повишение при загиналите деца, водачи на тротинетки, велосипеди, мотопеди, индивидуални електрически превозни средства и други. До 15 ноември 2024 година са загинали 5 деца, докато за същия период на 2023 година са загинали 2 деца. Днес загубата на човешки живот и здраве на пътя остава един от най-сериозните здравни проблеми. 4 правила преди да пресечем са безценна техника за безопасност на пешеходеца, която трябва да се обясни и демонстрира безупречно, защото в последствие ще бъде възпроизведена. Спри, погледни, ослушай се, помисли. Важно! Всяко добро нещо, предадено от родителя и научено от детето, дава плодове. Влагане на време и усилия за обучение по БДП е инвестиция в благополучие и сигурност. Относно възпитанието на децата, каквото и да правим, така или иначе те ще приличат на нас. Затова нека възпитаваме и себе си. Отношението ни към детето е отражение на нашите собствени разбирания за света. Като родители осигуряваме както физическите потребности на децата, така и духовните. Необходимостта от обич, свързване, доверие и утеха. Малките човеци могат да бъдат и нашите най-добри учители, защото те в най-голяма степен ни мотивират да бъдем най-добрата версия на себе си. Нека помним това. Те са нашата най-ярка пътеводна светлина. Любовта и подкрепата, които детето получава от родителите, близките си и учителите, създават основата за неговото устойчиво, здравословно, емоционално, психическо и социално развитие. Послания към водачите на моторни превозни средства. На пътя животът е с предимство. Носи колана си. Това е твоят живот. Това е законът. Пази семейството си на пътя. Коланът спасява живот. Пешеходната пътека не е щит. Спри, изчакай, нека всеки стигне. Макс на живота, не на скоростта. Животът не е игра и няма бутон реплей. На интернет страницата на Държавната агенция за безопасно движение по пътищата и в YouTube канала ще намерите още много полезни материали. На интернет страницата на Министерството на образованието и науката ще намерите програмите за обучение по безопасност на движение по пътищата по класове. Благодарим за вниманието.